Та преди съм излязал, ще направя малък апдейт за байка. Вече официално рамката е варена. Така че, ако някой ден я продавам, официално си има заварка вече. И не знам колко ще държи, но се надявам, че ще издържи поне лятото. Даже ако не и повече. Но ще издържи достатъчно време, докато си взема нова рамка. Седалката... Седалката много заминала. Имаше много желащи за тази седалка, ако един ден я продавам. Тя вече е доста избеляла. И ако се чуете кога ще я сменям... Ето нова седалка. Тази седалка е на Мерт, който вече си разпродава хикса. И да, аз му я взех, за което много му благодаря, че ми я запази. Тази седалка е уникална. Все още не съм я пробвал да я сложа на байка как ще стои, но според мен ще стои доста добре. Колко е удобна, със сигурност ще е малко по-удобна от котейманската, която е твърдичка. Трябва да кажа за ситуацията в Разград. След като Мерц отказа, в момента съм единствения хиксър, който излиза навънка да кара. И може би, не знам, ще остана единствения хиксър скоро. Но понеже и аз няма да съм в Разград, надявам се. Надявам се, че няма да съм в Разград. И означава, че хиксърския живот тук ще умре. Официално Разград се отписва от картата, знае. Която има хиксъри, те да я нарека. Направих всичко възможно спорта да продължи. Имаше лято, където... Миналото лято ли беше? Където бяхме 10 човека. Хиксъри и те в Разград, което беше невероятно. А сега съм единствения, който излиза навънка. И не е заради карантината, ами просто града. Така, искам малко да разкажа за количката, понеже... Има интерес към нея и разбирам интереса. Значи като цяло аз съм, бях моделист, не знам коя година точно, но преди имах трак с Emax, който е много много по-голям. Тази количка е малка, тя е 1 фут, което е 30 санта, 30,6 нещо такова беше. И какво представлява тя? Тя е класа дистанционна на практика, която вдига малко повече отколкото трябва. Може би за тези хора, които не разбират, електрониката е малко по-сериозна. Това е speed controller, тук има приемник, който приема информацията от радиото и захранва сервомашинката, която е за завиването. Вътре в тази сервомашинка има запчатки и прави завиването много по-лесно. Speed контролерът има различни функции, в момента съм направил, понеже използвам мощна батерия, която яде много диференциалите. Има работещи диференциали, които са пълни с масло. Сложил съм 50K траксърско масло за тези, които разбират силиконово масло. Ето какво представлява един диференциал. Това е коронката, пиньона, и малки запчатки вътре, и това всичкото вътре се пълни с масло. И диференциала е ето и там. Амортисорите вътре имат също масло, което значи използва се силиконово масло с различни вискозитети според това как се направи в количката. В момента съм сложил пружини, които са по-твърди от тези, които идват по принцип, и се слага по-гъсто масло, за да може да забави ето това издигане, но купих грешното масло. Трябва още по-бавно да излизат по принцип. Това ето тук е мотора, това е допълнителен охладител, който съм купувал, води се апгрейд. Ето и задните амортисьори. Ето я седалката, просто ще я сложа ето тук. Горе-долу как изглежда модела. Този модел е много малък и този модел се води Traxxas Erevo Mini Erevo 1:16. Има модел 1:10, който представлява абсолютно същия модел, разбира се, с много по-голяма електроника, много по-мощен, много по-голям. Ако това е малкият модел, то е големия, стига до
някъде тук. Не мога да го пиша, но просто изгледайте клипове. Траксъс са едни от най-добрите производители на колички и до ден днешен. И за жалост в България нямаш много голям избор, но Траксъс се предлага. Има части за тях, сменя се всичко. И да, чупят се, сменяш и караш отново. Вървеше добре, докато не осъзнах, че съм се забрал SD картата на екшън камерата. Сега, тук сме се набелязали тази сцена, но предполага има охрана, така че ще сме бързи. Времето е уникално. Така, имах две дупки на задната гума под тръне и просто чакам да видя дали ще отпихне, което не съм сигурен. Чакам да ми снима някой заради този знак, не се рам тук. И да ми качат някъде, тя да съм. По-яка ограда от тази няма да видите. Сега всичко тук е направено наскоро, така че ще бъдем бързи тук. Ще изявам доста хейт, предполагам, за току-що бъдецената ограда. Така, молете се да не ми падне там телефона. Това за първата ми се случва.
Разрених се ръката, която почти зарасна. Камерата. Е това зеленото. И тук, тук, тук. Защо си се разминал от лещата, ето тук ударих. Не знам какъв късмет има тази камера. Така, хората ме гледат. Време е да си ходим. I've been getting money, where the fuck you been?